Уважаеми господин Председател, уважаеми господа министри, уважаеми госпожи и господа народни представители! Гласувах и трите пъти против избирането на членове на парламента по следната причина. Добре, тишина, лапсус, е. Двата пъти. Колеги от ГЕРБ и от управляващата коалиция, това е програмата за управление. В програмата за управление целият Министерски съвет е поел ангажименти пред българския народ в приоритет 5 да има балансирано регионално развитие. Аз разбирам радостта за онези европейски средства, които България е договорила. Да, те се полагат на българското общество. В момента те в най-голяма сила отиват в интегрираните планове за развитие. Но всички вие живеете в България, надявам се, и господин Цветанов сподели, че ходи много в страната. Огромни контрасти. Огромни контрасти. И защо споделям това? Защото, говорейки за тези контрасти, аз знам, че за регионалния министър това е четвъртия министър от трите правителства на Борисов. Аз знам, че по същество в правителството няма единодействие и има разнобой по отношение на това дали да се прави целенасочено въздействие върху регионите. Ще бъде изключително трудно на госпожа Петя Аврамова. Целенасочена програма за развитие на Северо-Запада, Родопите, западните и пограничните райони. Дори се раздаваха средства в тези региони, без да има такава като акт на Министерския съвет. Аз знам, че вице-премиера като Дон Кихот имаше желание това да се случи, но финансовия министър има друг възглед и затова това не се случи. Паралелно с това, приключвам след малко, и сега в програмата ви е записано, че вие ще имате целенасочени политики. Нямате ги, колеги. 1 милиард се дадаха допълнително. Благодаря от бюджета ви, госпожо Янкова, времето отдавна изтече за отрицателните. И те не можаха да компенсират. България в момента благодаря, има огромни Янкова. Проблеми и това е отговорност на правителството. Затова с уважение Янкова, към тези хора, които сега ги избирате. Благодаря ви, госпожо Янкова.